Рекорден брой новозаразени в страната за последното денонощие. Тревожна е ситуацията в Пазарджи, където не достигат легла и персонал. Към настоящия момент, даже в интензивните отделения, понеже поддържаме две реанимации, в COVID-реанимацията сме на минус 3 легла. Развитието на човешките права продължава да върви в грешна посока, гласи доклад на Държавния департамент на Съединените американски щати. Какво пише в частта за България? Месец преди откриването на летния туристически сезон, готови ли са морските ни курорти? Аз съм много скептичен, тъй като нито един човек няма да дойде да почива и после да стои в карантина в страната си. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. България регистрира най-висок брой новозаразени с коронавирус за едно денонощие от началото на епидемията. Натискът над болничните заведения в страната остава сериозен. С обобщение за ситуацията сега включваме Цанка Николова. Добър ден! Здравейте! Рекорден брой случаи на заразени от началото на епидемията. 5176 са новорегистрираните за последните 24 часа. Положителни са 25% от направените 20455 теста. В болница се лекуват 9811 души, 748 са в интензивни отделения. Излекувани за последното денонощие са 3219 души, починали са 150. През последното денонощие са вакцинирани 13183 души. Така общият брой на поставените ваксини за страната вече е 458731. На този фон на част от мерките у нас ще бъдат разхлабени. По думите на главния държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев, това ще даде глътка въздух на хората. Той коментира, че ефектът както от затягането, така и от отпускането на мерките ще стане ясен след известно време, защото на дневна база има изкривяване. Вижте още. Ефектът, който търсим за момента, е да не продължи нарастването рязко на случаите, както бяхме свидетели в течение на две седмици. Ако горе-долу ние се стационираме около тези 750-800 на 100 хиляди заболяемост за страната, сега знам, че някой може да им звучи много революционно, но на фона на това, което се случва в Европа, това не са чак толкова лоши данни. Лоши щяха да бъдат, ако постигнем словашките или естонските цифри от 1500, 1600, 1800. На 100 хиляди. Ситуацията в лечебните заведения остава тежка. В Александровска болница, където се намираме в момента, има около 130 свободни легла за средно тежки случаи и 3 свободни интензивни. От тази сутрин има и 7 интубирани пациента. Вижте още. Натиска върху болницата, специално за Александровска, мисля, че е подобен. Не бих казал, че е по-тежък от ноември месец, но не мисля, че ще стихне в близките няколко дни. Лекарите определено са по-подготвени, но определено са и доста уморени. И колегите, които са вътре, вече горе-долу един месец, има хора, които не са излизали оттам. Нужда от доброволци може би ще имаме. Лекарите апелират пациентите да търсят лекарска помощ възможно най-рано, а не да се лекуват вкъщи сами. Цанка Николова, благодаря ти. Леглата за болни с COVID-19 в Пазарджишката болница се изчерпаха, въпреки че още преди дни капацитетът за прием е увеличен с 30%. Затова съобщи изпълнителният директор на лечебното заведение доктор Красимир Темнилов. Това обаче не спира приема на всички пациенти, които имат нужда от лечение. В болницата са определени 20 интензивни легла, които обаче не достигат за новите случаи. От 10 дни сме дигнали процента на 30% от общия брой на леглата. Към настоящия момент, даже в интензивните отделения, понеже поддържаме две реанимации, в COVID-реанимацията сме на минус 3 легла. Оказва се, че повечето пациенти, които идват с различни оплаквания в болницата, не подозират, че са болни от COVID. 80% от тези, които преминават през спешния център, са с положителни тестове, които се установяват на място.
Този месец повечето пациенти, които идват, са в тежко състояние, с дихателна недостатъчност, нуждаят се от кислородолечение. Затова имаме допълнителни 4 кондензатора, нали, осигурени. И постъпват директно в COVID-реанимация. Недостига на легла не е единственият проблем на болницата. На критичния минимум са и работещите медицински сестри. Налага се те да работят извънредно, за да се покрият нуждите на болните. Последната седмица имаме 2 сестри, които се разболяха от COVID. И даже и 2 сестри вече са сериозен проблем. А колко ви трябват в болницата допълнителни хора? 50 сестри ни трябват. 50 сестри минус сме. Това е страшно. От болницата призовават бързо да се реши проблема с легализация на дипломите на медицински лица от Украина и Молдова, където има български общности, за да се намали недостига на медицински сестри и болничен персонал. Как върви подготовката на заведението, които утре отварят врати за клиенти, но само на открити площи, а също и как реагират на разхлабването на мерките големите нехранителни вериги, провери Зоя Велинова. Добър ден! Добър ден! Наистина екипът ми сутринта провери няколко ресторанта и няколко нехранителни големи търговски вериги. Започвам с ресторантите. Ресторантьорите, между другото, реагираха светкавично на разхлабването на мерките и започнаха бързо почистване, подреждане и не само реновиране на самите открити площи. Общо взето са доволни, но се молят за хубаво време през април, защото едно дъждовно време и малко повече студ ще отблъсне клиентите. Що се отнася до големите нехранителни търговски вериги. Тук се намира екипа ни в една от тях. Виждате всичко изнесено навън. Между другото, те така работят от една седмица, така че утре няма да има нещо, кой знае колко ново. Но като цяло работят с много по-малък възможности, с едва една трета от персонала си, с много по-малък оборот. Ето какво заявиха пред нас ресторантьори и търговци в веригите. Почваме първо с търговците да видим. Като че ли малко ще ни се освободят възможностите за удовлетворяване на клиентските нужди, продължаваме да вадим стока. Все по-трудно е, но все пак клиентите ни ще могат да си направят и отлаганите ремонти. И до някъде нещата от първа необходимост, пак казвам, като кабели, водопроводи, спукани и така нататък. Не очакваме наплив от клиенти, защото все още времето е студено, а те трябва да са навън. Освен това, хората се страхуват заради пандемията, но отварям с надеждата времето да се затопли и да започне истинския сезон. До началото на март получавахме помощ по програмата Запази ме. Добре би било и в бъдеще да имаме такава помощ от държавата. Що се отнася до това каква ще бъде помощта в бъдеще за ресторантьорите, днес министърът на икономиката Лъчезар Борисов заяви, че мерки вече са набелязани, изпратени са и се очаква нотификация или одобрение от Европейската комисия. В момента, в който получим такова одобрение, ресторантьорите ще получат допълнителна помощ. Това е в основни линии към вас, колеги. Благодаря ти, Зоя Велинова, за разхлабването на мерките. На седмична база случаите на коронавирус в световен мащаб са се увеличили с 14%, а смъртността е нараснала с 5%. Данните са на Световната здравна организация. Отнес в Испания маските са задължителни и за всички лица над 6 години на открито и на закрито. Очаква се Франция да обяви нови мерки за овладяване на разпространението на вируса. Обмисля се затваряне на училища. Австрия се готви за пълна карантина, а в Германия канцлерът, концернът Pfizer BioNTech увеличава производствените си мощности. До края на 2021 година Pfizer BioNTech ще произведе над 2,5 милиарда дози от ваксината срещу COVID-19. Това показват новите разчети на компанията. Една от причините за оптимистичната прогноза е увеличаването на мощностите. Миналата година компанията купува фармацевтичния завод в Марбург, Германия. Успява да го преоборудва и да пренастрои мощностите, а преди дни получи разрешение от Европейската агенция за лекарства да произвежда препарата срещу коронавирус там. Трябва да знаете, че е свършено огромно количество работа за невероятно кратко време. Постигнато е изключително много. За 5 месеца заводът беше частично преоборудван и достроен, беше преместена цяла продуктова линия. Това е много кратък период. Капацитетът на новия завод. Ако погледнете на ниво активна съставка, чисто информационна РНК, във всяка партида има 7-8 милиона единици. Ако обаче се гледа частта, която попада в отделната спринцовка,
доставка. Говорим за около 750 милиона дози годишно. Освен ваксината, в Марбург се произвежда и препарат срещу коронавирусна инфекция. Той се предлага в 65 държави по цял свят и до края на годината от него ще бъдат произведени 1 400 милиона дози. Pfizer BioNTech води преговори за още по-мащабно разширяване на производството. Тази година компанията очаква приходи от близо 9 милиарда евро, като тук влизат преките продажби на продукти, както и доходите от съвместна дейност с различни партньори. Над 1 милиард лева вече са изплатени по мерките за запазване на заетостта, отчете правителството. 300 хиляди работни места са запазени по мярката 60 на 40, заяви социалният министър Деница Сачева. Плащанията по нея ще продължат до 31 май. По мярката 80 на 20 са платени 153 милиона лева за запазване на близо 30 хиляди работни места в секторите хотелиерство и ресторантьорство, транспорт и туризъм. 50 хиляди семейства са кандидатствали за подпомагане по схемата за семейства, чието деца учат онлайн. Продължаваме също и с мярката за отпускане на средства за детегледачки, като към момента 6592 семейства ползват детегледачка със средства от Министерство на труда и социалната политика. Знаете, че също така хората с увреждания, които са с 50 и над 50 на 100 намалена работоспособност и вид и степен на увреждане, съответно имат са освободени от такси за винетки. От 92 милиона за миналата година, тази година са 214 милиона за личен асистент. 36 181 човека се ползват от тези 214 милиона, които сме отпуснали, а 161 213 са безплатните винетки, които даваме на тези хора. Джак Пол Фриман е напуснал страната преди няколко месеца, потвърди пред посветил нас адвокатът му Калин Ангелов. По думите на защитника, австралиецът, който беше осъден за убийството на Андрей Момов, но предсрочно освободен, искал да остане в България, но от дирекция миграция му било съобщено, че трябва да напусне страната. Причината – Пол Фриман не е европейски гражданин и няма правно основание да остане в България. Държавният департамент на Съединените американски щати разпространи годишния си доклад за състоянието на правата на човека по света. В частта за България, за която информира посолството на САЩ у нас, се посочва, че съществуват съществени проблеми, свързани с правата на човека, които обхващат насилствено отношение от страна на полицията и произволни арести. Макар че властите предприеха стъпки за наказателно преследване и налагане на наказания на длъжностните лица, извършени нарушения на правата на човека, действията на държавните органи бяха недостатъчни и се наблюдаваше проблем с безнаказаността, се уточнява в документа. Според доклада има сериозни ограничения върху свободното изразяване, в това число медийна цензура, насилие и заплахи с насилие срещу журналисти, корпоративен и политически натиск върху медии. Отчита се, че правителството като цяло спазва свободата на словото и на печата. Остава това, че притеснение за корпоративен и политически натиск, който вреди на медийния плурализъм. Говори се за безнаказано участие на длъжностни лица в корупционни практики, в това число подкупи, конфликт на интереси, присвояване и нарушение на правилата за обществени поръчки. Правата за мирно събиране и сдружение в повечето случаи се спазват, се отбелязва още в документа. Делови и откровен. Така от пресслужбата на Кремъл определиха видеоконферентния разговор, състоял се късно снощи между руския президент Владимир Путин, френския му колега Манюел Макрон и канцлерът на Германия Ангела Меркел. Тримата лидери са обсъдили ситуацията в Украина и Беларус, както и горещите точки Либия и Сирия. Изразили са и подкрепа за запазване на иранската ядрена програма, като са се разбрали да предприемат действия в тази насока. Меркел и Макрон са настояли правата на опозиционера Алексей Навални да бъдат спазвани, а Москва им е дала разяснение за обективните обстоятелства по делото. Путин е изразил готовност за възобновяване на нормалното сътрудничество с Брюксел при интерес от страна на европейските партньори. Обсъдена е и възможността за регистрация на руската ваксина Спутник V в Европейския съюз. Икономиката в глобален мащаб се възстановява ударно след пандемията, но опасностите и несигурността по отношение на прогнозите остават. Това казва управляващия директор на Международния валутен фонд Кристалина Георгиева седмица преди началото на пролетната сесия на фонда, в която ще участват лидери на 190-те държави, членуващи в организацията. Причините за подобряването на оптимистичните прогнози са две – икономическите стимули, които отделните държави разработиха, и вакцинационните стратегии, каза Георгиева.
но предупреди, че твърде бързият растеж крие и рискове. Неравнопоставеният достъп до ваксини и новите щамове на вируса са сред основните причини за това. Ето още от думите на Георгиева. Всъщност виждаме възстановяване на много скорости, което се задвижва от два двигателя – Съединените щати и Китай. Има малка група държави, при които брутният вътрешен продукт ще е по-висок от този преди кризата. Но това са изключения, а не обща тенденция. Месец преди откриването на летния туристически сезон, хората в бранша са притеснени, че той ще бъде по-слаб от миналогодишния. Резервации в хотелите по Северното Черноморие почти няма. Очертава се и криза с наемането на персонал. За да дойдат туристите в България, заболеваемостта от COVID-19 трябва да намалее и да се ускори вакцинацията на персонала. Категорични са експертите. В червена зона ли сме, има ли обратна карантина? Аз съм много скептичен, тъй като нито един човек няма да дойде да почива и после да стои в карантина в страната си. От туристическия бранш искат Министерството на туризма да предприеме спешни мерки, за да привлечем повече чуждестранни туристи. Съседните държави са крачка напред. Турците договориха директно с Русия 4,5 милиона руснаци да почиват тук. Гърците отидоха в Румъния. Аз предполагам, че ще се направи подобна крачка от наша страна. Това ще бъде искрата, когато ще стартира процесите, т.е. да се посети Румъния, да се посети Великобритания, Израел, където е хазартният туризъм. Хотелиерите искат облекчения при издаване на визи за туристи от трети страни. Разчитат много и на зелените коридори за вакцинирани туристи. Може да се поеми част от PCR теста, идването на туриста тук и средства, които той ще вкара. Знаете, че всеки лев вкаран в туризма се увеличава от 2,5 до 4. Ще разчитаме на български туристи, както основно, ако се облекчат мерките, ще разчитаме на страните около нас. Това са румънци, турци и други съседни страни. Собствениците на хотели по Черноморието все още не знаят дали ще има туристи от Западна Европа, нито какво ще се случи с чартерните полети. И сега към прогноза за времето. Студиото е вече Ева Кикерезова. Ева, какво предстои? Добър ден! Времето остава твърде променливо, а зимата упорито не иска да си тръгне. След рязко, но временно затопляне, в петък, когато ще има райони с температури над 20 градуса, през почивните дни ще има дъжд и гръмотевици, а през нощта срещу понеделник се очаква отново сняг. Благодаря ти. Гледайте прогнозата за времето с Ева Кикерезова веднага след края на новините. И към нещо любопитно, популярният шотландски актьор Йон Макгрегор става на 50 години. Той е едно от най-разпознаваемите лица в киното и театъра. Кариерата му започва през 1993 година с участие в британския сериал «Червило на яката ти». Международната слава идва 3 години по-късно с ролята му във филма «Трейнспотинг». Следват поредица от хитови заглавия като «Молен Руш», «Блек Холк», «Ангели» и «Демони». Макгрегор е участвал и в култовата поредица «Междузвездни войни», играл е Оби-Уан Кеноби. През 2016 година дебютира и като режисьор. Участва в пиеси на Бродуей и Ист Енд. Има 4 дъщери и обича да играе шахмат. А сега в неделя, когато е 4 април, освен католиците, Великден ще празнуват и протестантите. Това е религията, изповядвана от по-голямата част от населението на Исландия. Един от задължителните елементи на трапезата са шоколадовите яйца. През последните години пазарът в Исландия предлага много от вкусните изкушения, които са произведени в чужбина. Най-голям обаче остава интересът към яйцата на местните майстори. Те се предлагат в всевъзможни размери, обикновено са декорирани и забавни. В повечето случаи са пълни с лакомства и забавни фрази, скрити между сладкишите. Яйцата обаче са любими не само на децата, споделят с усмивка възрастните. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!